Концерт на МГ и приятели, среща на поколенията, за които 150 години не стигат. Вече 150 години математическа гимназия Баба Тонка гради своето голямо семейство с много любов и хвърля здрави мостове между поколенията. Мостовете на знанието, но и на приятелството и унаследената потомственост, в която всички сме заедно. Дядовци и баби, майки и бащи, синове и дъщери, нали тате? Да, миличка, да, точно така. Това е нашето МГ, в което нашите мечти намериха бъдеще и където сега се сбъдват идеите на нашите деца. Никой от нас не е забравил миналото, когато между тежките учебни часове, сложните математически задачи и философски съждения и литературни есета и така нататък, успявахме да намерим достатъчно време и за малко глупости. Например, да свирим на китари. След като навършим 18 години да пием по една бира някъде на тайно място. Да целунем първите си приятелки. И до тук мисля да спра. Това е нашето МГ, където все още решаваме сложни задачи, търсим корен квадратен, но и намираме много топлина и разбиране. Вашите спомени са и наши спомени, вашите песни са и наши песни. Това е училището, в което традицията продължава вече 150 години и те сякаш не ни стигат. Не само, че не ни стигат, ми смятаме да празнуваме и следващите 150 години заедно. Надявам се. С теб и с всички присъстващи. А сега мисля да представя групата. Всички, които ме чуват на площада, зад площада, покрай Кея, дружба 1, дружба 3, чародейка, да се насочат към центъра. Мога да викна по-силно, до Мартин ще стигна вероятно. Или най-малко до Красен, но това е на друга тема. Всички да дойдат насам, защото концерта по случай 150 годишнината от създаването на елитната гимназия Баба Тонка започва и искам да представя на всеослушание сборния състав от бивши и настоящи възпитаници. Сега първо ще представя групата, ще помоля, тук ли е групата от пенсионер, иска да кажа от ветераните? Даниел Джумалийски, началника. Началник, заповядай, искам да представя групата. Качете се, качете, на сцената се качете, момчета. Може би чичовци да кажа. Отличник от випуск 7-9. Заповядай, заповядай, ела тук, ела тук. Роберт Гилев, Рубака. Роберт, заповядай. Също отличник от випуск 7-9. Евгений Иванов Джона. Джон. Отличник от випуск 7-5. Димитър Христов Митака. Отличник от випуск 8-9. Красимир Дяков от Чепеларе. Отличник от випуск 90. Алекс, къде си? Добре, той понеже не е възпитаник на МГ-то, той е само гост, няма да го извикаме тук. И аз съм отличник от випуск 85. Това е бенда, а сега искам да поканя на сцената и групата за политически песни, на времето така се казваше, шегувам се, вече не са такива песните. Групата за популярни песни, функция на времето към математическа гимназия Баба Тонка. Току-що ми съобщиха важна вест, преди да всъщност групата да заповяда. Искам да поканя кмета на град Русе, господин Стоилов, за няколко приветствени думи. Господин кмете, като ви гледам, пишете, значи с МГ сте завършили сигурно. Благодаря. Мисля, че тази хубава вечер математическа гимназия Баба Тонка показва защо е номер едно в Русе. Номер едно в учението, номер едно в начина, по който може да празнува. И, скъпи приятели, за мен е изключителна чест, че на този заключителен концерт, с който се слага финала на една уникална годишнина, 150 годишнина от светското образование в Русе и на юбилея на тази прекрасна гимназия, дала толкова много
именити, бележити личности в историята на Русе и на България, имам честта да поздравя всички бивши, настоящи възпитаници, родители, абитюренти и всички уния, които по някакъв начин са свързани с математическа гимназия Баба Тонка. Преди да ми дадат думата с господин Кунчев, си говорихме, аз казах, че възпитаници на гимназията и неговия екип разнасят славата на Русе по целия свят. За нас, като русенци, е изключителна гордост, че вчера математическа гимназия Баба Тонка стана едно от 16-те училища, което за първи път получи новоучредената награда на Министерството на образованието Свети Константин Кирил Философ, която се дава за принос в развитие на светското образование. Това, което искам като кмет за да заявя, че ние се гордеем с тази гимназия, ние се гордеем с това, което тя прави и искам да изкажа своята огромна благодарност на първо място към директора, към неговия екип за това, което правят. В навечерието на 24 май, най-българския празник, мисля, че този концерт, завършика на този юбилей, който честваме, е най-добрият старт на празниците във връзка с нашия празник, в който почитаме светите братя Кирил и Методий. Мисля, че ще направим този път и една изненада. Заедно с ръководството на Общинска фондация Град на свободния дух решихме да стартираме и това, което е една от целите на тази фондация, а тя е да се насърчават проспериращи ученици, преподаватели, екипи, всички уния, които дават своя принос за утвърждаването на Русе като водещ град и като град на свободния дух. И днес аз ще имам честта от името на фондацията и лично от мое име да връча награда на един уникален наш учител, който с своя принос, с начина по който работи със своите ученици, прави така, че те да правят фурори на олимпиади, на състезания и да се говори за Русе и за България. Уважаеми госпожи и господа, за мен е изключителна чест да поканя на сцената госпожа Сюзан Феимова. Само преди дни, в началото на месец май, нашите прекрасни ученици Атанас Атанасов и Васко Воденичаров направиха нещо уникално. Заедно с своя преподавател по математика и информатика те спечелиха голямата специална награда на Олимпиадата по математика и информатика в Москва. С уникална своя разработка. Това са поредните уникални деца, които създава госпожа Феимова и разбира се математическа гимназия Баба Тонка. За мен е изключителна чест да й връча първо този красив букет. И надявам се това, което сме избрали като награда, да й помага да бъде още по-оперативна, още по-добра в преподаването. Това е един лаптоп Lenovo. Разузнаването доказа, че тя има нужда от такъв. И аз благодаря на нейните ученици, че ни ориентираха каква награда да дадем на госпожа Феимова. Благодаря от сърце за всичко това, което правите. Честит празник на всички от математическата гимназия. Честит празник на Русе. Благодаря, господин кмете. Много благодаря на господин Стоилов и на община Русе, които ни подкрепят
в тази наша дейност. Изключително съм щастлива, че сега съм тук пред вас. Желая още по-големи успехи на учениците и на учителите на математическа гимназия Баба Тонка. Благодаря ви. Господин Кунчев, нека шоуто започне сега. Моля за вашите аплодисменти за тези млади, красиви, интелигентни и добри деца, които ще ви изпеят 3 прекрасни български песни. намериш детелина с примамливите 4 листа. Ще имаш най-щастливата година и най-желаните от теб неща. Такава детелина да откъснеш, щастливо предсказание било. Детелини,
екзистенцията вълшебни. Едно за мен да има на света, те носят само 4 надежди, но винаги една е любовта. Думите съди, сбирай моите писма, но не ги чети. Идвам вместо тях, огън от любов ще запаля аз сама и да изгоря. Не ме страх. Огън от любов, най-щастливия пожар, и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Докосни ме ти, думите съди, и безуми нека винаги в нас. Клетвения шепот нежно да звучи, любовта да бъде сънница и власт. Слънчев миг в нашите очи, думите съди. Огън от любов, най-щастливия пожар, и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Докосни ме ти, думите съди, и безуми нека винаги в нас. Клетвения шепот нежно да звучи. Любовта да бъде сънница и власт. Слънчев миг в нашите очи, огън от любов, най-щастливия пожар, и в единствен миг, що ми спепели, ще се прероди в нежност и в красота. Докосни ме ти, думите съди.
loving me. Oh. Feels good. Не чувам върни аплодисменти. Я почвам на всички. Ей! Айде, ме залици, не те се добавя.
Много мило, много мило. Може и по-силно, сигурен съм. Да, така може.